Точния? Точния печели! Имаме по 3 опита да оцелим сумите във вратата. А за да задържим наградата, трябва да отговорим правилно на един футболен въпрос. Печели този, който събере най-много пари. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Дай пари. Горе дясно. Сега да ги взема всичките десятки. Да, нямаш. За да го бия, трябва да направя 30 поне. Не е невъзможно. Горе вляво. Емо играе за 20 лева, аз играя за 35 лева. Да ми сега кой ще стане на въпросите. Аз ще печеля. Възможно е. Първият въпрос за 5 лева. Единственият отбор, който е успявал да спечели 2 поредни евротитли е Испания. Изи. Изи. Какъв е прякорът на английския Евертън? На Евертън им казват още карамелите. Колко българи към момента играят в топ 5 първенствата? Това е тегавичък въпрос. Добре, ще кажа 5. Въпрос за 10 лева. Кой известен БГ играч се е състезавал в Индийската суперлига? Стоичко? Не. Чакай! Това беше саудитската! На финала на Евро 1960 играят две нации, които вече не съществуват. Кои са те? Ще бия Югославия срещу някой. Съветския съюз. Емо направи 10 лева, аз 15, така че човек с повече пари, както казах в началото, печели. Айде, подай ми ги за пред камера. Да. Така ще стане 15 лева, той се тръгна.